Здравейте отново! За да може да дешифрираме буквичките и съответно да дешифрираме буквичките на тайната думичка към това коледно дръвче със скрита тайна думичка, към всяка буквичка има съответен цвят. И съответно трябва да бъде отцветена страната на съответното дръвче или тази част от съответното дръвче, която съдържа буквичката. А буквичката A светло-зелено и светло-синьо. Буквичката B светло-синьо и тъмно-синьо. Буквичката C розово и светло-зелено. Буквичката D светло-синьо и оранжево. Буквичката I жълто и светло-зелено. Буквичката F оранжево и жълто. Буквичката G черно и кафяво. Буквичката H червено и розово. Буквичката I жълто и оранжево. Буквичката J лилаво и светло-зелено. Буквичката K тъмно-синьо и черно. Буквичката L светло-синьо и тъмно-зелено. Буквичката М лилаво и тъмно-зелено. Буквичката N червено и жълто. Буквичката L черно и розово. Буквичката P тъмно-синьо и тъмно-зелено. Буквичката Q светло-зелено и жълто. Буквичката R лилаво и розово. Буквичката S зелено и оранжево. Буквичката T оранжево и червено. Буквичката U зелено и кафяво. Буквичката V синьо и червено. Буквичката W лилаво и синьо. Буквичката X розово и бяло. Буквичката Y буквичката Y е черно и оранжево. Буквичката Z е розово и кафяво. Точката или full stop е лилава и червена. Запетайчицата съответно тъмно-синьо и тъмно-зелено. Съответно въпросителният знак question mark светло-синьо и жълто и explanation mark съответно удивителният знак светло-зелено и черно. Успех на всички! Good luck!